Излъчваме директно от Копенхаген. Е, бамецото там няма слънце. Вижте как живеят дачаните. Няма слънце, а? Не само слънце, ами морета има, и чайки има, всичко има. Глей. И след 7 месеца бойтокати и ритници успя да се взема сертификата. И завръщам авторизиран в Чешката република. Благословен да е Господ за помощта и за възможността да видя такива хубави работи. Та много, много добре уредена държава. Гледам, мерките вече ги отхлават. Чехия. Чехия 3 седмици, third локдаун, ще вляза в локдауна, както казах вече, да ям баници със семейството, защото ще ви кажа една мъдрост от баба си Мецайте, да я знаете, че колкото и да е важна фирмата, колкото и да е важна работата, работници във фирмата много, т.е. те са заменяеми, обаче за семейството бащата и съпруга е един и не трябва да бъде заменяем. Така че ако някой ви попита, кое за тебе е по-важно, работата или семейството, което е въпрос уловка, защото ако кажеш семейството, нали, някой от работата, ако те пита шефовете, и за че си не мариш работата, той така леко ще намигне и ще каже, то семейството, ама без работа си накъде? И ти му кажеш по този начин философско извъртане, ще кажеш, тук има много работници, които работят и са заменяеми и не съм единствен деца, вика и го най там има това, оня, другия, обаче в семейството трябва да бъда единствен. И по този начин ще замажеш ситуацията, защото иначе може да съберете лоши точки пред началството, като кажеш, че семейството и по-добре от работа. А те ще го ударите малко на хуманизъм, малко на семейни чувства и така нататък. Ей, да, деца. Едно видео взе да пи, пак какъв ли вкарва, бе.